Така, вече сме на живо. Извинявайте за закъснението, но беше важно да си вземем няколко минутки. Защо взимаме грешни решения и разговорът, който може да промени всичко. Добре дошли в нашето студио. Тук сме с Йоанна Трендафилова и аз Мариана Атанасова. Днес говорим за нещо, което всички правим всеки ден и почти никой не го прави осъзнато. Вземаме решения. Малки, големи, правилни, неправилни и повечето от тях не са наши. Йоанка, здравейте на всички, които ни гледат. Много ми е приятно. Благодаря за вниманието и съм сигурна, че темата за вземането на решение ще се гледа с много голям интерес. Всяко едно решение е свързано дълбоко с това, с нашето бъдеще, с това, което се случва около нас и това, което постигаме или не в живота. Така че няма човек, който да не е засегнат от темата. И може би ще е хубаво да започнем, преди да си говорим за взимането на решения, Марианка, да помолим всеки, който гледа този лайв на живо или на запис. Нека му дадем няколко секунди, за да напише едно решение, което отлага. Нека да го напише на лист или да си помисля в главата си само едно решение, което е отлага от много време, за да може да получи отговор в нашия разговор днес. През това време, за зрителите, които не ни познават, малко информация за нас. Йоанка, представи се. Йоанна Трендафилова, биоенергиен терапевт. Работи с енергии, грижа се за здравето на финните тела, които са неразделна част от нашето физическо тяло, което много добре познаваме и за което много хора се грижат, но много сме малко тези, които обръщаме внимание на енергийното тяло. Разбира се, то отразява живота ни, ще си говорим малко по-късно за това. Така че неминуемо, работейки с енергиите, с фините тела, аз работя и с човека, какъв е той и как действа и живее в ежедневието си, за да бъде здрав или не. И взимането на решение е много важна част от това физическо, емоционално или морално здраве, за което ще си говорим. И за това сме тандем, защото когато говорим за трансформационен коучинг, нали, в мое лице, това е моментът, в който ние се спираме, за да започнем да достигнем своята истинска същност. Какво значи трансформация? Това е дума, която слушате непрекъснато в социалните мрежи, но трансформация всъщност е един дълбок процес. Тук не отхвърляме нищо. Тук приемаме всичко, което е дошло в нашия живот. Тук не делим нищо на добро и зло. Всичко е урок и това, когато съберем всички части на този пъзъл, тогава разбираме каква е силата на трансформацията и за това трансформационен коучинг. И за това ще виждате много често нашия тандем, защото работата с фините тела, така наречената работа с енергията и коучинг, работата, така да се каже, са взаимно свързани. И не случайно в оратория се получава такава една синхроничност между тези два метода на работа с човешката психика.
Точно така, Марианка. И за да допълна това, което казваш за взаимно свързаността на нашата работа, ще кажа, че когато, и се връщам към темата ни за вземането на решение, че когато вземаме решение, първо реагира енергията и тя реагира чрез тялото. Стягане в гърдите, тежест в стомаха, задържан дъх, радост, щастие. Това не са случайни усещания. Това е енергия, която се изразява в нашето тяло. Това е памет, която ни говори. И това, което ще си говорим днес е как да слушаме това тяло, не само, но и как да слушаме тази енергия, за да можем да взимаме правилните решения. И тогава, когато пред теб стои клиент, който трябва да вземе важно решение, кое е най-честото, което виждаш в тялото му? И на енергийно ниво, и като жестове? При мен често идват хора, които вече имат физически проблеми или които не обръщат внимание на физическите проблеми. Но когато ни боли гърбът, когато ни стягат раменете и са блокирани и е блокиран вратът ни, когато имаме тежест на нивото на гърдите, всичко това отразява вече на физическо, дори и да не му обръщаме внимание, вече на физическо ниво се носиш. Примерно, носиш прекалено много. Взел си прекалено много решения, с които се натоварваш сам. Не си казал не, когато е трябвало. Не си взел правилното решение и си продължил в посока, която вече се отразява на физическото ниво. Може да е болка в кръста и отново, или тежест в гърдите. Отново прекалено много решения са взети. Най-често от това не кой си ти, какво е най-добре за тебе, а от една друга позиция, за която ще говорим. А при теб как е? Как ти виждаш тези симптоми или знаци, ако мога да кажа? Да, към тази психосоматика, която описваш, може да се добави нещо, на което отдаваме значение, и ти и аз в оратория, огромно значение, и това е гласът. Когато човек говори от блокаж, гласът му се свива, гласът не идва от гърдите, гласът идва някъде от шията. Все едно някой го стиска за гърлото. Става по-тих, по-висок, по-забързан. Всичко това, разбира се, свързано и с дишането. В този смисъл тялото, гласът са едно. Ние сме като музикален инструмент, който сам по себе си говори. И всъщност повечето решения, които вземаме, особено тези, за които после съжаляваме след време, идват точно от така наречената болка и не от желанието, а по-скоро от страха да не се повтори нещо болезнено. Вместо да разберем този опит, ние взимаме решенията от позицията на това да избегнем повтарянето на такъв опит. Примерно жена, която не може да поиска повишение, защото в нейната памет, когато някога е поискала нещо важно, са я отхвърляли. За нея по-ценното е да принадлежи някъде, вместо да поиска повишение. Това тялото го е запомнило. И тук от биоенергийна гледна точка, къде в тялото живеят тези рани, Йоанка? Тези рани се набират в нашето емоционално, в нашето ментално тяло. И да, това са финни тела около нашето енергийно тяло, които някои хора виждат, алокармите ги заснемат, но те са абсолютно реални. Биотерапевтите ние ги усещаме повечето или ги виждат. Тези блокажи трябва да бъдат отстранени. Те проявяват
когато не се работи върху тях по два начина, с които ние работим в пространството оратория. Като казвам два начина, единият начин е осъзнат, защото много от раните могат да бъдат видяни, да бъдат осъзнати. Другия начин, тези рани, тези емоции, които са закристализирани в нашите енергийни тела и които имат нужда да бъдат видяни, да бъдат освободени, са абсолютно неосъзнати. И за да може работата ни да е максимално полезна, ние работим и с думи, работим и с медитации, и с карти, с които се визуализира, за да може и неосъзнатите или толкова съзнателно забравени блокажи и рани да бъдат видяни, да бъдат освободени и да не могат те повече да ни държат от една страна в взимането на решения, да бъдем свободни, а от друга страна, разбира се, и да бъдем здрави. Всичко е взаимно свързано, защото когато тези блокажи в тялото, които са на различни места, най-често по енергийните центрове или така наречените чакри, те не бъдат освободени, те ни държат като в капан. В капан, за да не продължим развитието си напред и, за жалост, много често капан, който започва да ни говори с нашето тяло и с нашите болешки. И защо казваме това? Защото има два вида решения, най-общо казано. Решение от нужда. Трябва ми това, защото ми липсва нещо. Нуждая се от нещо. И решения от ценности. Искам това, защото това съответства на това, кой съм аз. Разликата на пръв поглед не е само на думи. Разликата е в огромния резултат. Не случайно ти, Йоанка, така добре описа блокажите и важността на тези блокажи. Защото ако в повечето, в 98% ние взимаме решение от блокажите, от болката, от липсата. Много малко са решенията, които взимаме от нашите ценности. И ще разберем защо. За целта, ти като работиш с енергийното тяло, как можеш да прецениш кое решение е взето от нужда и кое решение е взето от ценност на ниво енергия? На енергийно ниво, както ви казах, отражението на начина, по който живеем, на начина, по който взимаме решение, се отразява на нашата физика и на болешките. И това много често се вижда още с първия разговор с клиент. Най-често нещо, което срещам, е страха. Страха, който обхваща човек абсолютно неосъзнато. За жалост, ние започваме да свикваме да живеем в страх. И този страх, спрямо моите наблюдения, е базата на грешните решения, на решенията взети в ситуация, в която ще се отрази след това на здравето. И то в един продължителен, най-често продължителен период от време. Когато работим с енергиите, ние ги усещаме на емоционално ниво. Усещаме емоциите на човека, с който работим. Усещаме това, от което той има нужда. Неговата нужда и неговите емоции се отразяват в нашето тяло. И мога да кажа, че от енергийна гледна точка аз усещам на енергийно место, къде е проблем, и усещам емоцията на човека. По същия начин, по който той би го изразил, ако би бил 100% откровен със себе си. А при теб как е? Може би с думите, с разговора, с това, което той изразява чрез споделяне, можем да видим как е взето решението, на каква основа. Да, благодаря ти. Ти го каза много добре. Когато човек му личи, че има болка, че търси помощ и е препълнен с емоции,
тогава идва моментът, в който може да се намеси коуча или психолога и всъщност с помощта на въпроси, което е най-важният инструмент в коучинга, да помогне на човек да стигне до да изкаже това, което го мъчи. И тук вече идва силата на изказа на речта. И когато как човек показва, че решението е взето от нужда в речта, това е много ясно. Ти каза, че усещаш емоциите. Аз виждам през думите, когато започне човек да използва специфични думи, които говорят и за неговите блокажи, и за неговите травми. Много често трябваше, съжалявам, нямах избор, блокирам се. Когато говори обаче от позицията на ценност, той използва думи като избрах, реших, искам. И в коучинг срещите се наблюдаваме много думите, които използваме и които човекът от среща използва, както и гласът, промяната на гласа. Всичко това не лъже. И понеже всички говорим за интуиция, и ти, и аз, но всъщност интуицията е заглушена от шума на старите решения, страхове, гласове, старите авторитети, които вече не са в живота ни, но по един или друг начин са останали. И така че следващият път, когато човек взима решение... Как да вземем решения? Как да практически какво ти би посъветвала да направи човек преди да вземе решения? Какво би му било полезно да дадем на хората, които ще ни слушат в този момент? Спрямо първото упражнение, което дадахме в началото. Да, значи, ако трябва да го... Много често в практиките имаме сценарий, в който трябва да използваме гласа си или да използваме дневника, но в повечето случаи по-силните практики са с говоренето. Например, ако трябва да вземете решение, опитайте се да го изговорите на глас. Буквално. Изговорете го така, както ви идва. И слушайте гласа си. Дали има треперене, дали има колебание, дали се ускорява, дали някои думи кои думи използвате, дали гласът ви е равен, спокоен и всъщност гласът винаги издава блокажите в тялото. Гласът винаги работи едновременно с тялото и за да ви стане по-ясно, веднага ви давам нещо, което е характерно за италианците. Те, когато говорят, винаги си помагат с ръцете. Защо? Защото това помага да излезе един по-силен глас, по-голяма увереност. И Йоанка, в този смисъл... Усмихвам се, Марианка, защото аз бях дала съвсем различно. Ще дам една друга техника, която също работи. Да, искам да те попитам ти как. Това е нормално, има много. И има много. Това, което аз пък бих посъветвала за да пробвате също така, е да останете в тишина със себе си. Това пак връзка към себе си, разходка в природата, да усетим дишането си, ако трябва наистина да се повикнем, да излезе напрежението вътре в нас, да раздвижим тялото си и да се върнем към самата себе си. Това нещо, което много рядко хората, които медитират редовно, правят, да се върнат към себе си, да се изчистят от външния шум, от външните гласове
и отново да се върнат към вътрешния си глас, който ако не е изречен с твоята техника, ползвайки вокалните си струни, поне да се обърне и да чуе какво му шепти душата. Това е също един метод, който много малко хора ще си дадат наистина това време, за да се чуят истински, без да се намесва мозъка, без да се намесват страховете, без да се намесва този саботьор, който всички знаем, че съществува в нашия ум. Така, това е едно. Да. Да. И така, понеже сме към края на нашия кратък така, разговор, който, разбира се, ще имаме още такива разговори. Тук само за уточнение на нашите зрители е това, което говорим днес с вас, наистина е много дълбоко и се опитахме по-схематично да ви предадем, но всъщност, за да се стигне до това стабилно решение, за което ще застанете и няма да се поколебаете и след време, за това трябва една стройна система и за тая стройна система и така стабилна идентичност стои една така доста дълбочинна работа, която се случва в пространството оратория. Тук зад нас е символът на оратория, този лотос, от който се вижда женското лице, защото оратория е програма за жени, които са с потенциал и които не могат вече да задържат този потенциал, но им трябва едно парченце от пъзела, за да стартират. И, едно пространство, едно движение бих го нарекла даже за освобождаване, за връщане към себе си, за освобождаване от всичко, което тежи и всичко, което не ни позволява да бъдем себе си, да вървим към мечтите си, да ги сбъдваме, да стават реалност, да разбираме себе си, да живеем с една по-голяма лекота. И, както знаете, това е процес. Този процес го правим в оратория в продължение на минимум 6 месеца, в които се срещаме 2 пъти в месеца, говорим в група, медитираме, осъзнаваме и се освобождаваме. Едно пространство, което, ако го усетиш, вратите са отворени още до края на месеца. Това е едно пространство, в което се развива в момента и условията, за да се присъединиш към нас, може би никога няма повече да се повторят. За първи път се такива. Едно цвете. Това е едно цвете, което се разтваря листенце по листенце и аз приканвам всяка една от вас, която се е заинтересувала от това, което споделяме с Мариана, да се присъедини към нас, за да летим и да се разтворим като истински жени и цветя заедно. Много хубаво го каза. И затова в коментарите, ако искате да разберете повече със себе си, ако усещате, че сте пред важни решения, но имате потенциал, не ви пречи нищо, не ви задължава с нищо, просто да напишете среща в коментар и няколко човека ще спечелят лична консултация и по ваш избор с мен или с Йоанна Трендафилова. Така че на тази консултация да разберете повече за вашите блокажи и за оратория. Като разбира се, тази консултация не ви задължава с нищо и е напълно безплатна, защото за нас е важно хората да започнат наистина да
работят със себе си. Това е нашата Неизвестно. мисия. Това е нашата мисия, бих добавила. Важно и мисия. Точно така. Радостта, която изпитваме, решението, което сме взели, е свързано с нашите ценности, с това, което сме, и точно това предаваме и на момичетата, с които се срещаме. Да. Така, Марианка, напред на времето, какво ще ни Да. кажеш като едно последно изречение за този лайф? Надявам се, много полезен за всички. Ами, нещо, аз пак ще се самоцитирам в случая с една мисъл, която така се роди точно в оратория, като давах обратната връзка на анализите. Всъщност, когато говорим, ние разговаряме със себе си. Затова пространството, в което говорим, в което израства нашата реч, без да се самоанализираме, самокритикуваме, а даваме свобода на тази реч, тогава ние наистина разговаряме със себе си. И както разбрахте, темата е, когато вземаме решения, вътрешния разговор е от ключово значение. Разговорът със себе си, който, разбира се, трябва да водим непрекъснато, не само за решенията. Така че... И аз бих добавила към това, слушайте и тялото си. Слушайте себе си, слушайте и тялото си. С две думи обърнете се навътре към себе си. С това предлагам да приключим този лайв и очакваме коментари. Ще се радваме много да се запознаем в кратка среща и да си поговорим за вас и за нас. До скори срещи, благодарим ви от сърце. Благодарим ви, не пропускайте шанса.